Здравей и добре дошъл в пространството, в което можем да сме просто хора. И където си говорим за всякакви теми от живота. Аз обсъждам теми от живота, които ме вълнуват, които преживявам лично в живота си и имам различни разсъждения и изводи по тях. Днешната тема е за самооценката, самочувствието и убежденията, свързани с тях. Какво всъщност е себеоценката, себеусещането, личната стойност? Това е много такава важна тема, много нужна за изследване за всички нас, защото това е ядрото, това е основата на нашето живеене, на нашето взаимоотношение с другите, за взаимоотношението ни с света изобщо. Ако гледаме само на повърхността, когато кажем самочувствие, самооценка, много от нас си представят или някога са си мислили, че това е да се чувстваш така добре визуално, да изглеждаш добре, да се чувстваш така малко над другите, да не ти пука другите какво казват или какво мислят за теб или как ще реагират. Но всъщност себеоценката и усещането за личната стойност и самочувствието са много по-дълбоки и важни за изследване аспекти вътре в нашия вътрешен свят. Като цяло, добрата, високата себеоценка не зависи от външния ни вид. Да, външния вид е част от това. Ако ние имаме дълбоко свързване с себе си, наистина една хубава, стабилна себеоценка, бихме харесвали външния си вид, бихме се старали за него, най-вече заради себе си, а не заради другите. Но това е много малка част от самочувствието и себеоценката. Самооценката се формира основно от това как нашите родители са се отнасяли към нас в детството. Отново не става въпрос за най-повърхностните пластове, за думите, които използват само, за някаква реакция само в една единствена ситуация. Става въпрос за едно отношение към нашата личност, когато сме деца. Много родители пренебрегват важността на нуждите на детето си, смятат, че то е прекалено малко, за да има някакви важни нужди, за да се зачита мнението му, да се зачита нуждата му да се изкаже, да прояви нещо, дори да сбърка в същия момент. Също така, от другата страна, пък много родители смятат, и към днешна дата го забелязвам това в някои родители, това е, че държат на всяка цена с идеята детето им, когато порасне, да има една такава хубава себеоценка, висока, едно хубаво стабилно самочувствие, да са уверени в себе си. Те си казват, сега ще правя постоянно комплименти на детето си. За всяко едно нещо ще казвам, браво, чудесно се справи, ти си най-добрия, най-добрата, няма по-добър от тебе в това. Перфектно се справяш, ето виж, имаш само шестици. Това е една много повърхностна оценка и реакция на личността на детето. И има научни изследвания, които показват, че всъщност за да един човек да стане наистина стабилно уверен в себе си, няма нужда от постоянни комплименти, когато е дете, няма нужда постоянно да бъде хвалено, по-скоро много по-важен момент е това, когато детето наистина се справя добре, да бъде оценено усилието му. Когато не се е справило добре
чисто повърхностно, няма най-високата оценка в училища, е някаква средна оценка, или не е най-високия резултат, към който се е стремяло детето, или не е онова, което в началото са имали за идея да постигнат заедно детето и родителя, например, или само детето. Когато детето се проваля в нещо, т.е. прави някаква грешка или се опитва да нарисува нещо, но не успява няколко пъти подред, или не успява да научи дадена игра, не завършва абсолютно съвършено някаква задача, тогава е много важно и много по-подхранващо за самочувствието е когато родителя дава подкрепа и валидация на усилията, които е положило детето. Когато казва, да, ти в момента имаш 4, не е най-високата оценка, възможна, не е най-високата възможна оценка, но в същото време ти се справи чудесно с времето, което отдели, за да научиш това нещо. Аз видях колко много време отдели, колко ти беше важно и се опита и направи всичко възможно, за да научиш урока. И много ми хареса колко така последователно, колко отдадено се грижеше за това занимание и как положи най-добрите усилия, които можеше. Това помага на детето в последствие, на човека, който пораства, помага да не се стреми към външни оценки и етикети от другите хора, нито и от самия себе си, а по-скоро се стреми към опит. Мъдростта му е важна, може да извлече мъдростта от дори грешните опити, от това, когато не се получават съвсем добре нещата или както е искал човека в началото. За такъв човек няма проблем да прави грешки, той се учи от тях и се вълнува отново да опита, защото знае, че най-важното е усилието, което е положил и че оттам генерира някакъв опит, някаква мъдрост и този опит, който наричаме провал, всъщност не е нещо нищожно, защото ние когато кажем провал, провалих се, много често имаме предвид, че това е една кръгла нула, че нищо не сме направили, че все едно е нямало никакво значение този опит, той е хвърлен на вятъра, че дори е една абсолютна грешка, която не е трябвало изобщо да пробваме да правим и съжаляваме, че сме се опитали. Докато един човек с истинско дълбоко стабилно самочувствие, което не се стреми само към външните оценки и етикети, извлича опит и цени грешките като част от процеса на живота. Така че самооценката е нещо много всеобхватно, съдържа в себе си много различни елементи, съдържа в себе си какъв критик сме изградили вътре в себе си. Как виждаме и разбираме грешките в живота? Имаме ли право на тях? Дали вярваме, че имаме право на тях? Дали сме били наказвани, когато направим грешка или нещо, което не се е харесало на родителя и големия важен човек? Или сме имали право да бъркаме, да разочароваме някого? Дали сме получавали подкрепа и валидация на емоционалните си състояния или отново сме били порицавани, карали са ни се и са реагирали изключително негативно към нашите усещания и емоции и опита ни да се справим с тях? Много е важно каква е била атмосферата вкъщи, изобщо между родителите, дали е била подкрепяща, любяща, топла, мека, с търпение, уважение, или е имало сериозни избухвания, когато единия родител, едната личност прояви нещо от своя личен свят, дали е имало разбирателство или по-скоро критика в трудните моменти, дали сме се чувствали важни по всякакъв начин, дали
ние сме били важни или родителите ни, или хората, които са се грижили изобщо за нас, са се отнасяли с пренебрежение. Ти си малкия, не ме занимавай, нали, няма как да знаеш това нещо, няма как да го направиш, така че дай аз да го направя. И тук всъщност идва един много важен момент – свръхобгрижването. Когато родителите свръхобгрижват децата си, това е другата крайност на неглижирането. Не е нещо по-добро, не е нещо към което да се стремим, защото свръхобгрижването иззема възможността на детето то да се учи в движение, да пада, да става, да бърка, да опита по своя начин, уникален, който може би родителя въобще не се сеща за него и не му хрумва. Това е едно лишение от възможността да пробваш, да бъдеш себе си, да изследваш дадено нещо. И когато винаги ти се помага и родителя каже, не, дай аз ще го направя, и това е един модел на грижа, детето не прави абсолютно нищо само. Всеки път родителя му дава едно послание, не, ти няма да се справиш достатъчно добре, ти не можеш, така че дай аз мога да го направя, така че и този път ще го направя. И по този начин, когато ние нямаме възможност да отреагираме спонтанно или да пробваме нещо ново, ние нямаме възможността да се научим, ние не знаем как се прави това и ставаме безпомощни. След това, когато порастваме, вярваме, че трябва някой друг да се погрижи за нас, започваме да се прилепваме към важните хора, към които развиваме привързаност, защото вярваме, че без тях не ставаме за нищо. Една такава динамика и вътрешна структура на личността, която се изгражда, е много характерна за жертвите, които попадат във връзки с насилници, защото те дълбоко вярват, че не стават за нищо, нямат право на нищо, не са абсолютно по никакъв начин важни. Абсолютно заслужават наказанието, критиката, насилието, дали психически, вербално, физически. Даже се обвиняват още повече. Ето аз бърках, за да толкова много да се ядоса този човек и да ми посяга физически или да ме обижда. Аз наистина не ставам за нищо. Наистина, може би не се справям с нищо, не мога, той знае по-добре от мен. И оставяме все повече живота си в ръцете на някой друг, а това знаем, че е изключително опасно. Съответно, по този начин се иззема автономията на човек, а автономията е нещо, без което човек не може да се развива пълноценно. Как да работим с самочувствието и самооценката си, как да се грижим за себе си, така че наистина да се чувстваме важни, когато вече сме възприели едни такива убеждения, че мнението ни не е важно, че заемаме пространство прекалено много, че само ние не сме важни от група хора, че трябва да се заврем в ъгъла и никой да не си говори с нас, за да не му досаждаме, че нямаме какво смислено или важно да кажем, че не заслужаваме грижа, любов и свързване. Когато имаме такива вярвания и съответно развиваме социална тревожност, притесняваме се да покажем знанията си, талантите си, изобщо себе си да покажем, защото неуверените хора избягват максимално да правят презентации, да говорят пред много хора, да проявяват някакъв талант или да го развиват, който отново е свързан с някаква общност, дали да ходи на танци, на рисуване, на театър. Всякакви такива преживявания са изключително стресиращи и тревожни за човек, който има ниско самочувствие. Често хора с ниско самочувствие отключват паник атаки и са като цяло тревожни. И това е едно вътрешно послание, като една вътрешна настройка в нервната система и изобщо във вътрешния свят. Където и да отидеш, където и да се появиш, каквото и да правиш, от каквото и да имаш нужда, притеснявай се от себе си. Ти нямаш право на това. Ти не знаеш как да се справиш, нямаш уменията. Ти си кръгла нула.
не можеш нищо. Най-вероятно ще се изложиш от всички хора, с които ще се видиш и ще се сблъскаш в дадена ситуация. Ти ще си най-зле, най-некомпетентния, ще се провалиш, всички ще ти се смеят. И тук идва въпроса как да работим с това, така че все повече да се чувстваме добре в кожата си, каквото и да ни се случва и през каквото и да преминаваме. Много е важно да не изоставяме себе си и да бъдем родители на себе си. Това означава, че когато преживяваме някаква емоция, усещаме в тялото ни как се надига нещо, усещаме, че се ядосваме, усещаме, че прекрачват границите ни, натъжаваме се, тревожни сме, страх ни е, да предприемем нещо към себе си, да се прегърнем, метафорично казано, а може и буквално в някои ситуации, да имаме наистина нужда от това и това помага за успокояване на нервната система, когато се докоснем, когато усетим една стабилна прегръдка, една свързаност с себе си, едно усещане за тук съм, всичко е наред, усещане за настоящето. Но и метафорично казано да застанем зад себе си и вместо да се срамуваме, да ни е страх да покажем емоцията си и да се потискаме, да я изразим. Това може да не е директно да се разплачем пред 20 човека, но да дадем някакво пространство на себе си, докато сме в някаква ситуация, малко да подишаме дълбоко, за да се успокоим малко. Да установим вътре в себе си и да си признаем, че сме много тревожни в момента. Да си дадем отговор от какво имаме нужда и какво можем да направим в конкретната ситуация. Защото в някаква ситуация може да имам нужда наистина да си поплача пред някой много близък и сигурен човек, но ако съм на сцена, това няма да мога да го удовлетворя точно сега, на момента. Но е важно да направя нещо за себе си. Важно е да усетя краката си здраво стъпили на земята. Така абсолютно съзнателно да фокусирам съзнанието на там. Да усетя около себе си какво се случва, да усетя дрехите по тялото си, да вдишам, да усетя аромат, да видя няколко неща наоколо, да се свържа с материалната реалност на настоящия момент, за да се заземя, и това дава спокойствие. Това не означава, че веднага ще се успокоим на 100% и ще сме изключително уравновесени, но дава някакво спокойствие и забавя вътрешния ритъм на тревожността. Другото, което можем да направим и може да прозвучи на някой силно тревожен човек доста далечно като случване, но нещо, което и аз за себе си установих в социалната си тревожност, през която съм минавала през годините и която я има и до ден днешен в някои ситуации, доста по-лек вариант, разбира се, но установила съм, че е много, много подкрепящо, когато сме пред хора, когато от притеснение дори блокираме и не знаем как да се държим, какво да кажем, изключително тревожни сме. Да признаем пред хората това нещо. Да бъдем искрени, дори с риск. С риск и с вътрешното мислене и притеснение, че някой може да ни се засмее, може да не ни разбере, и това е възможно да се случи, но не е нужно всеки да ни разбира. Важното е ние да се разбираме и да се подкрепяме. Това е да признаем, ако сме се провалили в нещо, или да признаем, че много се притесняваме в момента. Може да е с лека шега, може и да е просто съвсем искрено споделяне, и много често хората го оценяват това. Хората се свързват много повече с това, отколкото да сме изключително тревожни и да се държим някакси с една маска, изключително ригидно стегнати, да поддържаме някаква фасада, че сме много добри, че сме много уверени. Това може да ни изиграе лоша шега понякога, защото хората сме сензитивни и дори чисто на енергийно ниво усещаме, че човек някакси не е много съответен, има някакво разминаване. Можем да не си даваме сметка откъде идва, но някакси се усеща.
И хората като цяло, в повечето случаи, наистина оценяват това, когато друг е искрен с тях. Когато си пред хората и кажеш, ами хора, честно казано си забравих мисълта, защото съм доста притеснена. Но нека да започнем от някъде. И започвате да говорите това, което усещате, това, което можете в момента. Може да кажете, ами бих имала нужда от малко почивка, да си взема малко глътка въздух, може някой друг да поеме в момента. Зависи за каква ситуация става въпрос, но такава реакция е много важна за поддържане на вътрешното спокойствие и обгрижването на себе си, с дългосрочната цел наистина да градим едно стабилно самочувствие. Защото колкото повече се справяме в дадени ситуации, толкова повече самочувствие усещаме в себе си. Самочувствието се изгражда и стабилизира от ситуации, в които сме се справили и в които сме се подкрепили обаче. Защото ако само си казваме сега ще го премина, това ще го преглътна, някакси ще стисна зъби и ще се случат нещата, само да свърши. И ако го правим на всяка цена и вредим на себе си и не обръщаме внимание на емоциите си само да премине дадено събитие или ситуация, ние не сме съответни и искрени с себе си. И тогава е възможно даже много по-силна емоционална вълна да ни връхлети след събитието, да се почувстваме много зле, като абсолютни провали. Отново да поддържаме вътрешното вярване, че сме се провалили, че не е станало, че просто сме се стегнали и сме преминали през това. Самочувствието се гради точно когато си позволяваме да се провалим понякога, но сме били там за себе си. Валидирали сме това, което се е случило с нас. Били сме абсолютно свързани с нуждите си и сме правили възможно най-много за тях. Важно ни е било как се чувстваме ние, а когато се грижим за това как се чувстваме ние и другите около нас, ако правим нещо за другите или с другите, тогава и другите го усещат. Много по-ценно, и това ви го казвам от личен опит, дори на съвсем скорошна ситуация имах от едно водене на 3-дневна психотерапевтична работилница, за която преди да дойде, наближавайки, доста се тревожех, как ще се представя, дали няма да се проваля, дали няма да се изложа, ще мога ли да дам на хората най-доброто. И понеже ми дойде твърде много тази тревожност в един момент, аз реших, че ще се свържа повече с себе си и ще гледам аз да се чувствам добре. Това ми беше фокуса. За пръв път мисля, че успях да изместя толкова сериозно фокуса и той изобщо не беше другите как ще ме видят, другите какво ще си кажат, а беше аз да се чувствам добре. Защото не е много подкрепящо да поддържаме постоянно едно тревожно състояние, едни вътрешни диалози на критика, на съмнение, на самобичуване дори. И аз повече не исках да поддържам такова състояние, исках да си прекарам хубаво, исках да ми е добре, да се чувствам на мястото си. И това беше най-важният ми фокус. Спрях да се сравнявам, да се опитвам да се доказвам, да бъда като някой друг. Постоянно си напомнях, ти си Мариета, ти не си някой друг. И най-доброто, което можеш да дадеш, е да бъдеш максимално себе си и да се чувстваш добре. Постоянно, с най-малките жестове, с вътрешни диалози, с позиция на тялото, с дишане, с отпускане, когато имам нужда, с малко почивка, с всякакви малки стъпки и жестове в тази посока, аз наистина се чувствах изключително добре, даже много ми хареса това преживяване. Не очаквах да си тръгна с толкова добро и вдъхновено усещане. И искам да ви кажа, че обратната връзка беше много добра. Не очаквах толкова добра обратна връзка от хората. И се оказва, че съм била максимално полезна тогава, когато съм била добра към себе си. Максимално полезна и грижеща се за себе си и за своите нужди на първо място. И дори това за много хора да звучи егоистично, ето, че има здрав егоизъм, който върши добри неща. Така че здравия егоизъм е много важна част от повдигането и така изграждането на стабилно самочувствие.
Искам да ви кажа, че след тази ситуация се чувствах изключително горда, мотивирана, вдъхновена. Си мислех преди да дойде събитието, че ще съм смазана психически, защото смятах, че ще издържа, ще стисна зъби, просто за да премина през това, но реших да не го правя, защото не искам да правя нещата в живота си по такъв начин, искам да ги живея пълноценно. Защото и когато живеем пълноценно, не усещаме, че времето просто е минало покрай нас, просто е изтекло между пръстите ни, а то е наситено с смисъл, с дълбочина, с много богатство, с много стойност. Тогава не сме депресирани, тогава не сме отекчени, тогава не губим мотивацията си, тази главната мотивация, която е едно вътрешно гориво. Тогава сме истински себе си и тогава ни се живее. Когато не живеем като себе си, когато поддържаме ниското самочувствие и така една доста орязана грижа към себе си, тогава не ни пали нищо, тогава живота ни се струва, че минава много бързо и че просто минава и ние не правим нищо. И има доза истина в това, когато не сме себе си, когато живеем за някой друг. Наистина времето просто минава и ние играем роли, слагаме маски, обличаме поредния костюм за пред другите. А къде са нашите желания, цели, мечти, истински, които са свързани с нас, с нуждите ни, с личността ни, с душата ни? Наистина е загуба на време. Така че е много важно да се грижим по този начин за себе си, да се подкрепяме, колкото и да ни е трудно, да направим нещо в ситуациите, в които не се чувстваме добре и в които се чувстваме добре. Когато се чувстваме добре, също имаме нужди. Те вероятно са удовлетворени, за да се чувстваме добре. И тогава е добре пък да се насладим, да го оценим това нещо и да се опитаме да го съхраним, да му благодарим, за да можем пак да се върнем там в следващ момент. Посланието ми е да не изоставяте себе си, когато направите грешка, да не се самобичувате. Това ми е ясно, че е трудно просто да го чуете и да започнете да го правите, когато е наистина вкоренено убеждение и вярване, но е важно да си кажем тези неща. Важно е, когато имаме трудност в живота, когато се усещаме неподкрепени от някои, нападнати, точно тогава да превключим, да си кажем, чакай малко, не се чувствам добре в тази ситуация. Най-вероятно има причина. Най-вероятно не е да съм човек без стойност, защото няма такъв човек или такова живо същество. Не може винаги аз да съм виновния. И дори не е нужно и да става въпрос за вина. По-скоро да го прехвърлим и преобразуваме до отговорност. Не може винаги само аз да съм отговорната за нещо. Щом не се чувствам добре от отношението на другия, значи има някаква причина. И да, не е нужно винаги да влизаме в защитен режим, да нападаме другия и пък да минем в другата крайност. Вече другия е някакъв враг, който тотално отхвърляме от живота си. Но е важно да говорим, да споделяме, да заявим границите си максимално конкретно и да кажем това, което се случва в нас, да го покажем и да направим някакво действие в посока на по-добро усещане. На това, което ни кара да се чувстваме по-добре, по-подкрепени, по-свързани, по-уважени. Защото колкото и да сме сбъркали, дори да сме ядосали някого, имаме нужда от уважение. Това е базата. Можем да сме ядосани на някого, да влезем в конфликт, може да се скараме дори, но да има уважение. Това е много важно, а на първо място е важно да има уважение към себе си.
Уважение. Уважение за това, през което си преминал. Уважение, че и този ден издържа. И този ден е бил труден с предизвикателства, с задачи, с прекалено много изисквания, може би от живота и от някои хора около нас. Самия живот изисква да сме доста отговорни. И е нормално да ти дойде в повече, да се измориш. Понякога да не знаеш как да се погрижиш за себе си. А понякога най-добрата грижа е наистина да оставиш всичко на пауза и просто да се сгромолясаш в болката си, в трудността си, в умората. Грижата за себе си означава много неща и със сигурност е различно според ситуацията. Както и най-доброто, което даваше, различно във всяка ситуация, според капацитета, енергията ти, деня, който си имал. Така че аз ти изпращам уважение, аз имам уважение към теб, за това, че просто си стигнал до тук, за това, че се справяш с живота, за това, че се опитваш да ставаш по-добра версия на себе си. За това, че може би дори през деструктивните вътрешни диалози се опитваш някъде там. И точно заради това ти става мъчно и трудно на моменти. Защото всъщност се опитваш да стигнеш до нуждите си и да се погрижиш за себе си. А това дава най-силната, смислена, дълбока, неразрушима себеоценка и истински високо самочувствие, което въобще не е свързано с това да си повече от някой друг, да смачкаш някой. И имай предвид, че където и да влезеш, в което и пространство, при които и хора, в каквато и ситуация, си напомняй, че друг човек като теб няма. И с това си уникален, с това си стойностен. Няма по-важен човек от теб. И където и да влезеш, в която и стая, в което и пространство, ти правиш това пространство по-хубаво, още по-ценно, с твоето си богатство, с твоята личност. И си важен. И запомни, че пътя към себе си не винаги е прав, но винаги си струва. Благодаря ти, че спря за малко с мен. До следващия път, знаеш, бъди с теб.